беше заявено протестът да продължи до 14 часа, симпатизантите на ДПС Ново начало се разотидоха още в 11. Още в 4 часа сутринта автобуси с протестиращи от Хасково и Кърджали тръгнаха към София за протеста. Къде отивате? Отиваме в София. Какво ще правите в София? Отиваме там и искаме работа. Искаме да дигат парите, да дигат заплатата. Кой ви плаща на вас билета? Едно човек, сега забавях името му. Кой плаща тези автобуси? Бизнеса с дарения, хората са организирали, така че няма никакви грижи. В 7:30 първият автобус пристигна на жълтите павета от Добрич, а пред халите ги чакаха други симпатизанти на партията с знамена и плакати. Сами се организираме, материалите са подготвени от структурата на партията из цялата страна. Да подкрепиме Дилян Пеевски. Бойко Борисов го избрахме, сега ние го Дилян Пеевски ще изберем. Първо подкрепяхте Бойко Борисов. Да, и сега Дилян Пеевски. Те са хората, де че оправят България. Сменихте мнението. Не съм го сменила, аз съм същата. В триъгълника на властта не се стигна до високо напрежение. Какво е фантом според вас? Това, че имат дискриминация, че делят хората на цигани, българи и на роми, на евреи. Какво е санитарен кордон? Той е добър човек. А какво е санитарен кордон? Не разберем български. А след клетвата в Народното събрание, Пеевски напусна сградата на парламента и излезе при протестиращите.